Нарязваме лука, задушаваме го в олио, добавяме предварително накълцаното телешко месо, шоу от глава или друго и бъркаме до готовност на месото. Добавяме настърганите домати, а след тях и червения пипер, солта и черния пипер. Рете, сладко чили, соса от нар и чесъна. Оставяме на котлона и разбъркваме периодично, докато се сготви и сгъсти. Настъргваме кашкавала, защото ще го използваме така. В друг съд задушаваме съвсем леко зеленчуковия микс – грах, царевица и морков в нашия случай. И подправяме с сол, черен пипер и други подправки по преценка и вкус. Поставяме тортилята и постепенно последователно телешко, зеленчуковия микс, кашкавала, малко пармезан и нарязан магданоз. Загъваме добре и запичаме на скара, тиган или каквото имаме подходящо. А сега не губете време, а се захващайте. Наистина този здравословен, но и страхотно вкусен вариант си струва усилието.